Здравейте, приятели от VBox, аз съм ККДД и тук съм с моя приятел Боци03 и сега обсъждаме кой е по-добър кетчист. Джон Сина или CM Punk. И според него е CM Punk, а според мен е Джон Сина. Вие гласувайте за кой кетчист е по-добър и сега той ще каже няколко думи. Според мен по-добър кетчист е CM Punk, защото той напоследък има много успехи. Все пак мислехме, че Рай Пак е непобедим, но CM Punk го победи и според мен CM Punk не е подкупвал съдята да го удари под пояса. Също добри кетчисти са Кейн и Даниел Брайан, знаете, най-новите шампиони на отборната федерация. И те също се справят добре. Напоследък в най-новите клипчета на сайта WWE те се карат и Кейн го хваща на задушаващо, но репортер го спира. Това е моето мнение. Те са доста добри кетчисти. Не знам за вас. Вие коментирайте кой е по-добър кетчист според вас. Може да изразявайте мнението си за абсолютно всички кетчисти в разбиване. И това е от нас. До другия път. Довиждане. Да, и няколко думи аз да кажа. Коментирайте, оценявайте и чао! До следващия път!